Лениността мързал ли е? Защо се смята за най-тежкия грях? Има ли морал без действие и отговорности? Защо действаме против земните и трансценденталните си дори интереси? Днес си говорим за леност, заедно с професор Стоян Ставро и Валентин Калинов. Приятно гледане! Стояне, гледам, нещо се отпуснал днес. Мързилите. Би ли казал, че изпитваш леност? Какво е това нещо? Никога. Добре, момчета, ние продължаваме нашия поход през седемте смъртни греха. Смъртни грях. Смъртни. Така. Смъртни е друго. Да. Надяваме се да ги разясняваме и да не са чак толкова смъртни в края на поредицата ни. Да. И да ги практикуваме, нали, смисъл от време. Времето няма как. Как да говориш там нещо, което не разбираш? Нали? Така, да, аз съм професионалист. Ти си професионалист, абсолютно. Абсолютно, да. Той е експерта, как сме си говорили? Аз съм експерта. Да. Особено, ние сме теоретици, и ние сме теоретици състоян тук. Четем някакви неща и тук се упражняваме. Да, говорим си. Бре, всъщност, ние имаме ли нещо, с което да поставим началото на разговора? Имаш ли какво да прочетеш, Валю, или този път само ще си говорим? Не, нямам какво да прочета, но имам какво да преразкажа. Айде. Ако помните, подкаста за и епизода за учността го стартирахме с една басня. Това беше баснята за кокошката, която снася златни яйца. Предлагам на вниманието ви да започнем епизода за леността с припомнене на една най по-малко безсмъртна басня. Това е баснята за Щуреца и мравката. Басня, която се приписва на Езоп, т.е. тя е запазена при Езоп, има епила Фонтен и при много други автори, която казва, че цяло лято Щурецът свирил, докато мравките се трудили. Той бил безгрижен, упражнявал своето изкуство. В момента, в който засвил студа, почнал да се вайка, отишъл да тропа на мравуняка и да иска храна от мравките. Те му казали обаче, виж какво, ти, щом цяло лято си свирил, а сега танцувай. И обикновено тази басня се използва като унагледяване за това колко мравките са предвидливи, работливи и колко всъщност Щурецът е мързелив и недосетлив. Тук има една недосетливост, мързел, нехайство, липса на перспектива. Според мен това са едни от така добрите ориентири, с които ние можем да поставим началото на нашия разговор за леността. И веднага трябва да кажа обаче, че онова, което повечето хора си мислят, когато произнася думата леност и схваща това понятие, е нещо много по-различно от това, което исторически е било разбирано под леност. И само последно ще кажа, по мнение на някои от големите църковни авторитети, все пак ние сме в контекста на християнството, леността е най-страшният смъртен грях. Значи не е гордостта. Гордостта може да е началото на всички грехове, завистта е не по-малко ужасяваща, гнева, похотта, разбира се, но най-страшният, онзи смъртен грях, за който се казва, че е всепоразяваща смърт за душата, има един такъв израз в средновековните автори, е именно леността. Та предлагам ви да поговорим за него. А защо, Валенс? Дай да кажем някакво, защо е, защото аз също шутира към продуктивността на... Ама нека ти да кажеш. Всички шутиме на там някак. Ами... Защо е най-лошия? И всеки път, като говорим за някой грях, си е най-лошия. Ами, първо трябва може би да започнем от дефиницията. Стояне и от... Да. Това е една любима тема и на Любо. Какво разбирате вие, когато се каже леност? Как схващате това понятие? Без дефиницията. Между другото, много ми харесва, че днеска иземата моята роля изцяло. Той вече говори за продуктивността, ти започна с дефинициите. Чувствам се вкъщи просто. Ай, сега ти почни да говориш, че това е лошо. Аз мързелувам, нали, в момента. Ти мързелуваш. Да, мисъл, аз още в, нали, везъсъщия предварителен разговор. Нали, основно асоциирам леност с мързел, с някаква форма на безделие, бе да си парцал в някакъв смисъл, нали? Което може да го правиш волево да си парцал, просто да не, се те. Стояне ти? Еми, по-скоро аз не бездействие, всъщност аз с неизползване на този така божествен потенциал, нали? Това подобие, което имаш в себе си, всъщност ти не просто не го цениш, а и не го реализираш. Тоест,
Леността за мен е безотговорност към собствената ти стойност като човешко същество, създадено по образ и подобие на Бог. Нали, в този смисъл ти убиваш, затова се поразяваш душата, грях, защото нали, в някаква степен той ти отнема душата. Нали, нено се... Буквално се превръща сега в шимина в предишния раз. Парче месо, нищо повече. Нали, и това е нещо, което те обезличава като нали, Божие творение. Само един коментар, между другото, като почнем да казваш нали, това. Едно от нещата, което мислех по темата преди разговора ни, е нали, безотговорност, бях си го формулирал за себе си, като безотговорност към нали, твоето бъдеще и към обезпечаването на твоето бъдеще. Ти го мина през Бог, нали, но чисто индивидуално за грях, погледнато. Пак. Не говорим за капиталистическа продуктивност и работно време. Естествено, не, той за това говорим, но на едно по... На едно по-развито равнище. Аз се солидаризирам напърно с това, което каза Стоян. И когато ние сме в полето на това да обсъждаме леността от гледна точка на едно фундаментално, бих казал, нехайство или безгрижност, но не в, не в хубавия смисъл на думата, ние трябва да имаме предвид много повече значения и да разпластим внимателно всички тези феноменологически вуали около този опит, именно опита на леността. Защото тук, разбира се, играе леността в смисъл на мързела, безделието, но тук играе не по-малко отчаянието, унинието, състоянието на печал, на обезкураженост, на апатия, на парализа на душата, на пресита от живота, онова, което се нича тедиумвите, на скръп и тъга, онова, което се нича тристиция. Тоест, състоянието на леност, което на гръцки се нарича акедия, ацедия на латински, идва от акедо, което означава не се грижа, пренебрегвам, неглижирам, е състояние, което обхваща в себе си всички тези, бих казал, опущения, простъпки, които винаги, обаче забележете, както и при всичките смъртни грехове, са простъпки против вечното, против вечността и против Бога. И аз ще ви прочета все пак нещо, нещо, което е написано. То е написано от Евагрий Понтийски в трактата за различните зли помисли. Ние сме реферирали към този трактат. Това всъщност е един от най-ранните трактати, които се занимават с темата за смъртните грехове, които са дефинирани и в случая още не като грехове, а по-скоро като помисли. Евагрий пише за леността последния начин. Всички бесове учат душата на сластолюбие. Единствен бесът на печалта отказва да върши това и даже разорява онези от сластолюбивите помисли, които са успели да проникнат в душата, опустошавайки всяко удоволствие, като го изсушават чрез скръпта. Но макар да е вярно, че, цитат, отпаднал дух, кости суши, край на цитата, това е от Притчи 17:22, когато този бяс воюва сдържано, той прави учелника изкусен, защото го убеждава, или изкусен може би, защото го убеждава да не приема нищо от този свят и да избягва всяко удоволствие. Обаче, ако постоянства по-продължително, бесът на печалта поражда в душата на учелника помисли, които го съветват тайно да се отдели от килията си или го карат да избяга нейде надалеч. Това именно е изстрадал някога и светият Иов, отекчаван от този бяс. О, да би било възможно, казва той, сам бих убил себе си или бих помолил друг да ми стори това. Значи, само две неща. Първо, виждате, че става дума за печал, става дума за отекчение, става дума за униние, става дума за скръб. И второ, става дума за един опит, който е много реален в контекст на ранното християнство. А именно, става дума за преживяванията на учелниците или подвижниците в пустинята. Именно грехът на леността е един от най-страшните, в този смисъл, всепоразяваща смърт за душата на монаха, защото той атакува, ще видим кога след малко, атакува пустинниците в техните жилища и ги изкушава по най-страшен начин. И от тук се развие една цяла
една цяла инфраструктура манастирска и монашеска, именно киновийното монашество, където се живее в общежитие и където монасите са заедно, защото в момента, в който, както Евагрий ни казва, в момента, в който беса на печелта накара монаха да се отдели от своите братия, да отиде да забегне в пустинята, той всъщност го пленява. А добре, тук според мен е едно от важните неща пък за мен, защото приеме, че за да е грех, трябва да е нещо, върху което имаш някаква форма на контрол. Нали? Ти трябва да приложиш контрол, така че да, да не извършиш грех. Но прилеността изглежда, че някакси тя не е, не е задължително нещо, което ти правиш съзнателно, а по-скоро нещо, което ти се случва. По-скоро в случая става дума за бездействие. Нарочно употребявам и гледам към Стоян в този израз, защото нали, имаме опущения и простъпки, които се дължат на действия, но имаме и такива, които се дължат на бездействия. Впрочем, по-нататък ще видим, че има и действия на леността. Едно от тези действия е примерно бъбренето. То също се причислява от средновековните автори към то е дете, така се каже, на леността. Но в случая става дума, мисля, че наистина за бездействие. Да, за липса на съпротива, за липса на интерес, за липса на желание и в този смисъл за апатия. И аз това съм си мислил всъщност дали леността е по-богатото понятие от мързела, защото, както и Валю каза, страшно много неща има вътре. Нали, той е, има някаква диалектика даже на тая леност, нали, което означава, че тя не е толкова празно понятие. Нали. Като грах тя не е отсъствие, нали, не е чисто бездействие, а тя в себе си съдържа една палитра от специфични преживявания, които очевидно имат своето токсично действие като едно цяло. Тоест, нали, това е коктейл. Леността, за разлика от мързела, което е нещо много по-просто, като че ли, нали, някакси монокултурно е, нали, защото мързела е просто, наистина, абе, нямам желание да към действие. То даже не е чисто и просто бездействие, а липса на, ищак, нали, на живот. Нали. И в този смисъл, то е малко по-инато такова мързела като преживяване. Не е толкова богато и в някаква степен бих казал даже е и по-нахакано. Нали, за разлика от леността, която е и затова е грях може би, мързела не толкова сам по себе си, докато леността в себе си има една аристократичност бих казал. Нали, може би който може да се позволи да е монах и да има печал от живота и така нататък. Това са неща, ако цял ден работиш на къра, нали, непрекъснато прекопаваш някакви градинки, както нали, повечето от монастите в един момент почват да правят, не се пак нещо, да се молят поне най-малко 10-15 пъти. Нали, смисъл, тогава нямаш време малко или много. Така че леността, мързела, мой имаш време за мързел, но за леност, това е вече много по-високо ниво. Тоест, ако аз се опитам, нали, това е чисто спекулативно да търся някаква разлика между тези две понятия и тя ще е в полза на по-тежкия грях всъщност, защото мързел не е толкова грях, то е свързано с това отношение към настоящето, бих казал. Не толкова към бъдещето даже. Защото ако имам поглед към бъдещето, тогава мързел ще стане почивка. Междуседмична почивка, междудневна почивка, обедна почивка. Нали, това е презареждане. Това е едно бездействие, което обаче е плодовито. Нали, и в този смисъл, ако аз погледна към бъдещето, има смисъл от това да мързелувам. Може би се почивам. Даже ето и мързел. Ко правиш се от тези? Мързелувахме. Аз супер, браво. Свободно време. Докато при леността не мога да гледам така. Там е едно чисто и просто изгубено, затворено в себе си, такова неразбиращо себе си настояще. Едно буквално загубено, пак ще го повторя, загубено в себе си настояще. Изгубено. Да изгубя себе си, изгубвам и собственото си настояще, защото аз просто съм в един коктейл от емоции, които правят съществуването ми тотално безмислено. Тоест, това, което ние описваме в момента, защото според мен има някаква причина в момента да не се използва думата леност в ежедневен разговор. Но ленив се използва. От друга страна, прилагателното ленив се използва, но за това причината може да бъде от другого, чисто да, контингентен происход. Аз имам нещо, касаещ езиковата динамика. Аз имам нещо, което по-скоро нали, мисля ще да поставя, защото мен пък беше интересно точно тази разлика, която сега направи Стоян. Не е ли защото мързало е нещо, което използваме наистина текущо, за да опише нали, някакво състояние. В момента не ми се правят неща. Мързалом се тая. Нали, и може да го кажем, че е положително и така нататък. Но когато отиваме в посока на нали, просто абсолютно загуба на всякаква воля за правене на неща, за смисъл за неща и т.н. Ние просто му викаме в момента депресия. Да. Преди това са му викали меланхолия. Освен това може да му викаме сплин, енюи, може да му викаме и скука.
и за това ще стане дума вероятно. Но имайте предвид, че от една християнска перспектива и от перспективата на, така да кажем, на ранно християнската психология и учение за страстите на душата, момента в който ти мързелуваш е всъщност момента в който ти не хаеш за собственото си бъдеще. Uh-huh. Ние знаем, че християнството схваща човешкия живот като война и като борба, и във всеки един момент ти трябва да бъдеш на пост. Във всеки един момент трябва да бъдеш на стража, на вахта. Така както онези войници, които по време на вахта спят или по време на пост на стража спят, получават съответно наказание, биват санкционирани, защото излагат на опасност целия лагер, да кажем, или целия кораб. По същия начин, във всеки един момент, в който човек не бди, той излага душата си на риск. От кого? Разбира се, от силите на сатаната и от легионите на дявола, които обкръжават и в които цялото съществуване лежи. Кое е онова, което се губи? Кое е онова, което се проиграва? Ами това е хоризонта на душата и спасението на душата. Това е вечният живот. Той е залогът в случая. И той е залог буквално в прекия смисъл на думата, защото, забележете, при всички останали грехове имаме някакво отношение с обект. Така ще го кажа. При зависта, при очността, при гордостта, при гнева, разбира се, при чревоугодието, докато при леността няма подобно отношение с обект. Защо? Защото обекта в случая е самата душа. Самата душа, която е абдикирала от мястото си, от чина, който ѝ е бил зададен от факта на нейното сътворяване. И присъединявам се към това, което Стоян каза, и го припомням, нали, че човекът е загубил всякаква връзка със себе си в качеството си на сътворен, стойностен, пожелан и така нататък от Бога. И това раздушевяване, нали, реално, това е много хубаво, нали, на времето, е свързано с едно отношение към бъдещето, което забележи, в един случай е сакрално, то е в отвъдното. Нали, ти не се грижиш за утрешния си ден, макар че и това можеш да правиш, но по-важно е, нали, при душата, след като има един предел на твоето време и влезеш в едно време, в което вече е път към вечността, така да се каже, ти там се грижиш за т.е. това бъдеще, за което се грижиш, когато, нали, някакси работиш срещу леността, е различното от бъдещето, което е много по така секуларизирано в случаите, в които си почиваш. Не, защото там бъдещето ти е на къса ръка, тя е на близкото, е, нали, светско, в рамките на живота ти. Докато когато говорим за леност, под въпрос е онова бъдеще, което е отвъд. Нали, може да е въпрос, не е единственият въпрос. Тази грижа е от този тип. Нали, тя не се ограничава светския живот. Защото искам само да стъпим за секунда в страни, защото тук това може би е полезно, защото нали, отново, минавайки през християнския наратив, това го разбирам, но може да си представяме достатъчно много примери, в които просто човек е ленив. И реално той просто не се грижи за делата си, така че да постига целите си дългосрочно. Примерно знам, че трябва да свърша нещо. Днеска не мързувам, просто тотално не ми е. Това, знам, че това го свърша, утре не го правя, утре знам, че това го върша продължение на 2 месеца. Ама виж, това не казваш ленив, а казваш мързелив. Защото мързелив е точно отношение към такова светско бъдеще. Ленив е отношение към духовно бъдеще. Само към духовно ли? По-мотива. Небето може да е като част от него, но няма ли да опише? Ако човек прямо е неспособен да си поеме отговорност за делата и да върши неща, да участва в обществото, да работи, да изкарва пари, да прави нещо, да участва в културен свят, да сеща се нещо, да прави с живота си, но ако само стои или не е, няма да е пак да е леност. Да, това е леност, душевна леност, която ще резултира в линеене. Ти много добре го казва. Когато се казва, че някой линее или залинял, това означава отслабнал, кахексичен и така нататък. Само че говоренето за мързел вписва субекта в контекста на покупката и продажбата на труд и на блага и на ресурси. Аз го чувам по този начин. Мързелив е някой винаги по отношение на определени задачи, които са преди всичко трудови задачи. Те не са свързани с спасението на душата обаче. Точно. Но искам да кажа нещо в добавка на това, което Стоян каза. Преживяването на леност включва осъзнаване на невъзможността на човека да направи
тази стъпка на вярата, ще го кажа така малко по Киркегор, която ще го изведе към спасението на душата. Какво имам предвид? Множество феноменологични оценки на това какво е леността, както казахме, има така начин състояние на тедиум вите, преситаност от живота, тристиция, отчаяние, депресия, скръп, униние, печал, виждате, Евагри и Понтийски използва тази дума. Те препращат към осъзнаването на изгубеността, осъзнаването на безсмислието и по особен начин невъзможност да се пребори това безсмислие, невъзможност човек да излезе от него. Една залутаност в безсмислието, която кара човек абсолютно да се скове, да се раздушевее, както Стоян каза много добре. Но то настъпва с ясното съзнание за това, че примерно сещам се един афоризъм на Кафка, Агамбен го цитира на едно място в една своя книга, че Кафка казва: има точка на пристигане, има крайна точка, но няма път, който извежда до тази крайна точка. И това мисля, че е много важен момент. Ленивият осъзнава своята изгубеност в тварното битие и невъзможността да преплува това тварно битие, да намери пътеката през него, която ще го изведе от въдното до вечния живот и се отказва. Капитулира, резигнира, абдикира, раздушевява се. Много ми хареса тая дума. Браво. Раздушевява. Да я патентоваш. Ще я патентоваш. Да, аз имам един въпрос. То, може би повече отива на мързела това въпрос, но не съм сигурен за това. Ти разбираш повече от мързел, не от леност. Не, не имам преди, че... В качеството му на менеджер, естествено, че се разбира от мързел. Той ли носи? Стар менеджер. Да. Добре, смисъл... Загуби смисълта, Сенешко. Не е ли в крайна сметка супер странно, че това съществува? Кое? Просто... Леността? Мързела? По-скоро и леността. Просто не е ли супер странно? Защото може да си представите нали, това в животинския свят. В смисъл, просто нали, трябва да яде, трябва да избяга от хищника, ама не мога обратно, ми взема. Мисъл, това изглежда като нещо, което май само ние имаме по начина, по който го имаме. Ти между другото, виждал ли си разни снимки в Инстаграм се появяват, например, преяли тигри в разни зоопаркове. Това е едно от нещо, което е особено отблъскващо. Нали? Снимка на някакви тигри, които просто са преяли и са ужасно дебели, тлъсти и са се разпули, буквално ги мързи да гледат, както се казва. Там някакъв интерес да защитат. Точно така. Те са доведени в добитъчно състояние, до битието и не могат да прескочат битието. Да, ти ги виждаш абсолютно смазани, нали, раздушевени и те са се раздушевили. Така че това го казвам като реплика по отношение на това, че животните в дивата природа, но когато са опитомени от човека, дебелите котки, котките, които нищо не правят, нали, виждаме всички тези, които са обект на обожание. Нещо, добре, има... Така де, но... Знаеш за какво говоря? Този тип одомашняване и доместифициране е много така интересен. Ама знаеш, не само там се има. Всъщност, скоро гледах къде ми попадна съвсем кратък такъв репортаж ли, какво е било това, много странен жанр, но за това, че всъщност една огромна част от живота на дивите животни минава в нищо правене. А, така, ама то пак е целево. Но то не е осъдително. Нали, смисъл, просто наяли са се, няма кой да правят. Защо? Защо обаче? Добитието. Защото нямат душа. При тях това положение не е проблем, разбираш ли? В смисъл такъв... Типа откъде знаеш. Защото по Хайдегер те нямат проектиране към битието и към смъртта и не се отнасят към бъдеще. Не е битие към смъртта. Точно така. Разбираш ли? Тоест, при тях не е проблем, защото при нас е проблем раздушевяване. Ние имаме подобието. Нали, носим по образ и подобие. Нали, какъв е проблема с тигъра? Няма проблем, тигъра прави каквото си иска. Аз искам да избягам от християнската. Не можеш, говорим за грехове. Защото, според мен, безумното нещо е, че нали, ти можеш да знаеш, мисля, всеки му съжа, ти можеш да знаеш, че трябва да свършиш нещо. Ти можеш да знаеш, че е по-смислено между да лежиш и да линееш, да прочетеш една книга. Имаш 10 книги, които си наредил да прочетеш. Ти знаеш, че е по-смислено да се разходиш и да се видиш с някой, но просто не го правиш. Това според мен го няма като аналог при животните, защото при тях ти имаш еволюционни ползи в крайна сметка, ти да си почиваш, когато трябва да си почиваш и ти да вършиш действия, ти се целеви. Непрекъснато, в които са наядени. Нищо не правят.
което за тях е ефективно. Да, ама за тях това само е ефективно. Може би мравките им за доста да, за тях е ефективно. Да, но да. Те нямат за какво да се грижат в някакъв смисъл. В смисъл, природата или генетиката им, или изобщо екосистемата си грижи за тях, колкото и странно да изглежда. Тоест, те са въведени в една система от сложни, признавам, отношения и те играят определена роля, която е инстинктивно, разбира се, обособена и детерминирана. Въпреки, че не казвам, че всяко животинско поведение е инстинктивно и детерминирано, разбира се, това би било прекален редукционизъм, но в крайна сметка нямат за какво да се грижат през свободния си избор, защото, нали, подобава да се попитаме тук изобщо може ли животните да имат свободен избор. Докато в случая на леността става дума именно за това, за една радикална девалвация на волята. Mm. Ние сме го говорили и друг път. Примерно спомням си епизода за дрогите, примерно, или някакви такива, където основен обвиняем в случая или основно място на реализиране на този дефицит е именно волята. Волята бива тая, която е обвинена и съответно обезкуражена, отслабена, девалвирана. Е, леността прави същото. Тук може би е интересна е препратката към, да кажем, специфичния наркотичен опит от опиоидите, който е, нали, свързан с едно такова чувство на разтваряне, нали, на нищо не правене, на потъване в бездната на битието, обратното на стимулантите. Но така или иначе, леността е нещо, което буквално изяжда човешкото съществуване, лишавайки го от воля, лишавайки го от желание, лишавайки го от страст и потапяйки го в така черните дебри на меланхолията. Можем да кажем. Връща го в природата, нали, която е обаче до битието въпрос. Едно битие, което е диво, безсмислено. Да. Точно така. И реално, примерно, протестантската етика, която прозират за твоя капитализъм, нали, реално работи със същото нещо, човек. Тя не е по случайно, е протестантска. Нали, цялата работа на капитализма е протестантство. Нали, в смисъл, те какво правят? Те какво казват? Нали? Твоите хора. Не, докажи, то не може да го докажеш, но покажи, че си част от избраните. Как? Като работиш да направиш големите пари, айде, значи. Добре дошъл в клуба. Нали? Но аз предлагам на Любо съвсем различен наратив. Примерно, да кажем, при Монтен, той също говори за леността там, следвайки античните образци, разбира се, леността е морално провинение, защото отклонява човека от двете основни универсални, от гледна точка на гърците и на Монтен, цели на човешкото съществуване, а именно от една страна политическото съществуване, участието в политиката, а от друга страна онова, което се нарича култура аними, философията, себеусъвършенстването, себеразвитието. По това се разбира естествено четенето, писането и контакта с древните, с литературата, съвестността, високата култура, изкуството и така нататък. Леността отнема тези две неща на човека. Виждате, това е съвсем различен план, който няма отношение към християнството тук. Тя отнема възможността ти да участваш в политиката, т.е. прави те идиот в етимологическия смисъл на думата. Човек, който е затворен само в своето. Т.е. те отнема ти потенциала за смисъл. Отнема ти потенциала, потенциала на агент, който участва в онова, което се нарича общо благо. Особено ако си мъж, особено ако си свободно роден, нали, по атинския критерий, ти си задължен да участваш в политиката, защото това е нещото, където ти можеш да бъдеш наистина човек. За разлика от частното пространство, което знаем, че е приближено до удовлетворяване на природните нужди. Нали, там е място на необходимостта, в частното, докато свободата се ражда и се прави на площада. И тук би не от лениви хора. Да. Още една думичка. Инертен те прави. Инертен, което означава, че те прави маса. И реално аз бих свързал леността с някои форми на масово поведение. Нали, това, което, примерно, ако искаш да превърнеш едни хора в добри потребители, прави ги маса. Тоест инертни. Или за това, което си говорим. Но това вече е една сакрализация. Тоест една секуларизация на понятието за леност. Тук вече няма грех. Да им отнемеш възбудата на мисленето. Защото критическото мислене винаги преминава през негация, а негация и леност не вървят. Ако човек иска да отрицава, той не може да е ленив. И поради тая причина има толкова в негацията и в отрицанието има такава страст. Нали? Духът сама, що вечно отрицава, казва Мефистофел. В този смисъл не мога
трябва двете да, да се спогодят. Точно така. И затова нали, леността е продуктивна от гледна точка на консумеризма. Защото ако аз успея да превърна консуматора нали, в инертен потребител, който просто консумира... Лишен от критическо да, мислене. Да, той е раздушевен да. На практика. Той няма какво да прави, освен да консумира. Това е леност. Ето ти в чиста форма на леност, която обаче нали, всъщност положителна, защото иначе дежда е печалбата в края на годината. Тоест ние май успяхме да намериме нашия грях, който не може да намериме положителните точки при него, така не? Не. Не е така, ама аз искам преди това да ви прочета кои са дъщерите на леността, за да не го подминаваме. Знаем ли ги? Всичките са ви добре известни. Аз съм си ги извадил, защото те в случая са много и съм си ги приписал чинно. Разбира се, в традицията отново сме на папа Григорий и на Изидор Севилски, които изброяват между 6 или 7 филия цедие, което ще рече дъщери на леността. Начало с това, което се нарича малиция, зла воля или злост, ранкор, ресантиман, негодование, пусиланимитас, малодушие, десперация, отчаяние, торпор, ступор, обездвиженост, евагацио ментис, блуждаене на ума в фантазии, вербозитас, бъбривост, куриозитас, любопитство, инстабилис лоцивел пропозити, нестабилност по отношение на мястото и целта, импортунитас ментис, невъзможност да се фиксира и да се подреди реда в някакъв порядък. Но забележете, между тези понятия, част от които са пасивни, нали, като да кажем в случая отчаянието, торпора и така нататък, има и съвсем активни неща, като например бъбривостта. Любопитството. Интересно е, че за средновековните автори те също са проява на подобно залиняване на душата. Бъбренето с, разбира се, подразбира се празни приказки. Малодушието, невъзможност да вземеш ясна позиция. Тази нестабилност по отношение на целта означава, че ти си липсва ти интегритет. Напоследък се говори за интегритет и в Съюза на съдиите в едно от становищата им се пише, че някой си нямал, знаем кой, нямал интегритет. Та ето това очевидно се има предвид и тук с тази нестабилност по отношение на мястото и целта. Но забележете цяла свита от демони, в кавички, а и не в кавички, които обграждат и усложняват нещо, което на пръв поглед на нас не изглежда много лесно. Нали? Някой се разлага в леглото и нищо не ще да прави по цели дни. Нали? Не хае за нищо, нищо не му пука. Нали? А вижте всъщност колко много тенъци и нюанси носи в себе си това състояние. Мен ми се струва, че специално включването на любопитството, бърборенето и така нататък, вече говорим за едно не просто отказ да бъдем такива, каквито бихме могли, а някакво отклонение от пътя. Нали, защото любопитството, нали, което според мен преживява абсолютен ренесанс, нали, след просвещението, науката и прочее и така нататък, нали, никой не би казал, че в днешния свят, че любопитството е... има някои форми на любопитство, които може би нали, са граници на науката, но все пак нали, е нещо положително. Но какво прави то? То те отклонява от правилния път. Нали, от пътя към душата ти. Нали, и тръгва към мозъка. Нали. Вместо с ръцето нали, отиваш в мозъка и изведнъж нали, твой интегритет се дава вече не от душата, а от едни неврони, нали, които най-накрая ги правим изкуствен интелект. Тоест, в някаква степен... Нали, чакай, тук... още не сме го направили. Само претенциите им са големи, ама реалните им постижения... Да. Но идеята е, че тук има едно разширяване, така да се каже, на леността до всичко, което ни отклонява от пътя, ако малко му кажем по-източно. Което според мен нали, вече е, как да кажа, бягане от гръбнак на леността. Нали, това са вече по костите на страни вървим. Тоест, аз не бих казал, че в леността ще влезе толкова много. Вече става твърде богато явление. Нали, имаше един такъв момент в другите пороци, за които Любо говореше, мадама, топа сега стана всичко тая завест, ревност, всичко нали, в нея. Тук има една опасност, според мен, наистина да направим твърде голямо понятие. Т.е. всичко да влиза в тая леност, стига да не е молитва, нали, път към Бога. Не е така.
Може и да е молитва, но в този случай се казва, че монаха се моли с хладно сърце. Може да е молитва, в която ти обаче постоянно, и това е много често, така изкушение за монасите, нали? Ти си се молиш, обаче всъщност си мислиш за някакви други неща. И да, тези неща всъщност те отклоняват от молитвата. Така че дори в държавен служител съм. Дори в случая на молитвата, има в лествицата, например, на свети Йоан Лествичник описани случаи за това как монаси, които дори и плачат. Нали? По принцип се казва, че ръчният труд, сълзите са много силен, т.е. покаяните сълзи са много силен, инструмент срещу леността. Но има случаи, в които ти може да ти се стичат сълзите и не да се каеш и за това. Но всъщност истината си кажеш, абе аз тук какво направих, тук трябва да идам, а да идам това, аз съм гладен, аз това. Т.е. постоянно има едни такива прилози, едни такива фалшиви мисли, демонски мисли, които те отклоняват в това. Тъй, че дори молитвата не е запазена, интегрирана, и дори и тя може да се окаже огнище всъщност на леността. Добре, когато това не го разширява твърде много това. Това е някаква зараза, която всъщност минава във всяка друга емоция, на всяко друго действие. Реално то не оставя нищо. Кое е нещото, което остава от вътрена? Поради тази причина е всепоразяваща смърт за душата. Защото вие виждате как тя прониква и се просмуква. Мисля, че този момент е много, много, много интересен с тези различни проявления, представят като различни ъгли, през които леността се, демона на леността се просмуква в душата. Атакува от различни страни. И само да кажа още нещо, подкрепа на това, което казва Стоян за изгубването на пътя. Има, и това е една от най-фантастичните етимологии средновековни на думата десперацио, отчаяние, е етимология, която казва, че десперацио е състояние, в което липсва пес, деспе, това деспе, извежда се едно пес, т.е. липсва стъпалото да се върви по онзи път, по който върви Христос. Да. Онзи път, който върви Христос. Това е десперацио. Нали? Липсата на стъпалото. Нямаш крака. Не мога да вървиш. Нали? Парализиран си и не мога да вървиш по пътя, в който трябва да вървиш. Пътя към. Колко хора върват към това рацио, бе? Добре, тук искам само да те върна обаче към... Три групи, чак само ти кажа. Три групи хора. Нали? Слушатели, зрители и наклонена черта върви. Много ме кефи, като кажеш най-накрая. Ако сега кажеш най-накрая. Слушатели, наклонена черта и зрители. Най-ма кефи от аудиторията на рацио, наклонената черта. Извинявай за това. Мога изведа пред скоба. Добре, няма. От тия, които сега избори, мисля, можем ли да си представим, че някой от тия... В някаква доза. Нали, да кажем в някаква доза. В разред 5%, примерно нещо такова. Все пак е чудесно и е въпрос на мяра. Защото нали, много от другите грехове говорихме за мярата. Говорихме, че съответно, да бе, то е полезно, просто тая го навигираш. Нали, има продуктивност, която да се изведе. Ние в тия неща не виждаме нито продуктивност, нито мяра. Просто не трябва да го има. И това е въпросът дали в леността има съпротивителен потенциал. Аз имам отговор на този въпрос, обаче преди това ми се ще да кажем нещо за така наречения пладнешки демон. Може би, защото това е единственият от греховете, който е персонифициран. Защо? Защото леността напада по обед, по пладне, между... Всички знаем. Около 12 и 4, по-скоро източниците ще ни кажат около 4, за нас може би около 12. Тоест има време и място, в което... леността напада монасите. Разбира се, напада и когато те са сами в килията си. Тогава, когато стане 12:01, на слънцето се вдигне към 3-4, тогава е момента на действието на пладнешкия демон. А този израз идва от един псалом, за който ние сме говорили и сме го цитирали. Може би сега ще си го спомните. Това е в 90-ти псалом, където се казва: няма да се оплашим от ужасите нощем, от стрелата, която лети денем, от ходещата в тамата язва, и сега забележете, от заразата, която опустошава попладне. Когато ние говорихме за нощта или за мрака, може би за нощта, ние се спряхме на ходещата в тамата язва. И тогава коментирахме това нещо. Стоян се беше възпалил нещо и му беше харесал този израз. Защо ли? Той си е много хубав. Докато ето вижте сега, тук има един не по-малко интересен израз на заразата, която опустошава попладне. Тази зараза, кетеп или кетеф на иврит,
в Кингс Джеймс, на крал Джеймс, Библията на крал Джеймс е преведен като destruction, но в Вулгатата и в Септуагинтата, т.е. в латинския и в старогръцкия превод на Стария Завет, е преведена като демониум или като даймон. И оттам се ражда този прочут израз, демониум меридианум, пладнешкия демон. Демонът, който напада по пладне. Единственият от греховете, който е персонифициран от дълбока древност. Нали? Говорим от, на нивото още на, на, на първите преводи на Библията. Сега го наричат фиеста ли? Сиеста ли беше? Кое? Ама тя сиестата е малко по-късно, май. Но тя е приета като, като национален спорт. Да. Знаех си, че Испания са демони. Демони. Да. Така че за мен това е нещо много интересно, а именно, че се появява цяла фигура на този демон, на тази Ленос. Очевидно за християните и за ранните християни е било нещо, което, с което те трябва наистина да се борят със все сили. И пак казвам, от тук се ражда един особен тип монашество, който е киновийното монашество или общежитийното монашество. Впрочем, манастирите възникват точно по този начин. Нали? Има пустинни, учелнически такива манастири, в които, или по-скоро братята са в пустинята, докато манастирите, които, да кажем, като Рилския манастир или манастирите в Атон, една голяма част от тях, не една голяма, всички мисля, че са манастири-общежития. Тоест, монасите живеят на едно място, има такива, които живеят по разни скитове, нали? Те живеят сами, но по-голяма част от тях живеят в манастирската обител и се трудят заедно. Да се държат будни заедно. И се трудят заедно, хранят се заедно. Това е много интересно. Аз съм бил на Атон в Зографския манастир и е едно много интересно преживяване, в което монасите се хранят. През това време един от братята чете обикновено или Евангелието, или мисля, че по-скоро може би Жития на светиите, които се чества съответния ден и така нататък. Но цялото това нещо, цялото това събитийно хранене се прави именно за да се противодейства на този тип леност, която отделя, и както Евагрий казва, кара монаха в един момент да напусне всичко и да остане сам саменичък. Нали, да правите впечатление, че този пладнешки демон е описан като зараза, който по принцип означава, че контакта би трябвало да го предаде. А всъщност противодействието е заедност. Да. В смисъл, уж е заразен, обаче всъщност ние се борим с нещо, което по принцип, нали, никога не правим, ако имаме зараза. Според мен е нали, зараза, не е карантина, защото... нали, не го изолираш нали, принудително сам, а всъщност го според караш мен, на едно място. Според мен е зараза, защото не знаеш откъде ти идва. Поради тази причина, защото е нещо безплътно и защото те завладява те без да знаеш как. Впрочем, има една теория, че този пладнешки демон всъщност е една много интересна персонификация на един от демоните в свитата на Хеката, богинята на подземния свят, една от богините на подземния свят, така речената Емпуса, която е някакво страшилище с бронзов крак, мисля, че я описват, която супер. Яде човешка плът, явява се в кошмарите на хората, в сънищата им. Но освен в сънищата им се явява и попладне. Има една теза, че всъщност този пладнешки демон представлява превъплъщение на това много архаично древногръцко божество, което спомена за който, така се каже грубо казано, не се трансформира иконографски, изобщо ментално и се появява този израз на този пладнешки демон. Според мен има една много интересно, смисъл такова, такава връзка с тази заедност, нали, тази общност, която се създава в рамките на монашество, което разчита не на, нали, защото оттам идва името им, монах, нали, смисъл, монас е какво значи? Сам. И въпреки това се оказва, че самотата е заразна. Да. Реално, нали, което е много, християнството работи много с такива вътрешни противоречия, нали, които ти не можеш да осмислиш, като природата на Исус Христос, да речем. Човек ли е, Бог ли е, най-накрая ми, нито едното друго, ма не и двете, никво е, ми, това е таинство. Реално тук се оказва, че самата самота е таинство, защото тя в себе съдържа една зараза. Тоест, ако останеш сам, тя е деструктивна за душата ти. На теб ти трябва друг, да с който може да бъде. Може да, особено да попладне. Нали? Да. Списва в някакви моменти. И реално тогава, нали, се връщаш обратно към общността, в която се оказва, че човешкостта е споделена. Това е много хубаво послание, според мен. И е много важно, защото, нали, как се борим с леността, нали, ми отиваме сред друг, макар че и там можем да отидем сред другите и да почнем да бъбрим. Очевидно, нали, някой приема, че това е дъщеря, нали, изведнъж се родила на леността. Тоест, ние не е факта само на присъствие в едно пространство с телата си, нали, които по принцип са заразни по друг начин, а ми става просто едно общо присъствие, едно сдушаване,
Нали? Не е раздушаване, а сдушаване с другия, за да можем ние заедно да видим общото подобие, в което да огледаме себе си. Реално това е, това е опитът на църквата. Това е опитът на църквата. Значи ти контактуваш с Бог, приемаш светите тайнства, светите дарове, тялото и кръвта Христови, но винаги го правиш в една общност, еклесия. Това е не случайно, една и съща е думата за Народното събрание в Древна Атина и за общността на вярващите. И винаги си в тази общност. Чрез нея ти си и тя от друга страна е чрез всеки един от своите членове. Така че мисля, че това е момент, който е важен наистина и чрез който може да се противодейства на този тип опит за усамотение, уединение, който обаче всъщност може да те накара да изгубиш пътя, нали, да изгубиш правилния път от прекалено много заседяване в самия себе си, ти ще потънеш в тварното. Ето тук да го заземим, че ще изпуснем Любопа. Той е важен, все пак. Виждам аз го, че позаспуснах. Платнишкият демон, демон го поразява, нали? Но не, искам да му кажа, че всъщност това е стратегия за добри потребители. Нали? Какво правим в момента с технологиите? Просто да му дам пример, как винаги си обичаме. Реално това са сами същества, които цъкат на едни бутони. Нали? Повечето случаи. И едновременно с това още са заедно. Но реално оставаме сами. Ние сме някакви странни монаси в света, в който технологичния, който живее. Но сме заразени от една инертност, която ни кара да правим точно време. От някакви алгоритми, които ти казват какво да правиш, крайна сметка. Каква е... Аз се присъединявам. Каква всъщност е... Какъв е залога? Губенето на време. Защо? Какво всъщност нямаш никакво време. Какво всъщност е скролването? Днес прочетох само заглавие, разбира се, защото докато скролвах, няма да време. Какво е скролването? Дъщеря на леността. Факт. Но днес, скролвайки днес, прочетох, разбира се, ми се мерна само едно заглавие и го подминах, естествено. Заглавие, в което се казваше, че откриват някакъв туристически остров, в който няма да се допускат мобилни телефони. И изобщо този тренд срещу мобилните телефони, срещу смартфоните в заведения, например, т.е. тук не се скролва, тук хората си говорят и всякакви такива надписи, които виждаме, всъщност са ориентирани срещу какво? Ами те са ориентирани срещу онази модификация, тварна, светска, секуларизирана модификация на тая челят на леността, за която ни говорят средновековните теолози, а именно всевъзможните форми на изгубване на времето, които интернет ни предлага. Това е леност. Губене на смисъл във времето. Instagram, това е чисто време. Instagram, Facebook, мемета, игри, разбира се, те отнемат човека, отклоняват човека. И ти се усмихваш така, но ако го остойностим това време, виждаме докъде довежда. Така. Факта, че работодателите забраняват, например, на компютъра се инсталира или ограничава достъп до Фейсбук и така нататък. На държавните служители не знаем, че те основно така работят. Само картината. Но точно така. Но за това говорим. За ограничаване на възможностите хората да си губят времето. И сега, моя патос тук. Леността е съпротива срещу това постоянно must, should, с тези всевъзможни задължения, които ни атакуват. Да, излизаме от християнство, излизаме от тази тежка материя, като черна дупка, която поглъща душата. Нека да я погледнем като съпротива. I prefer not to. Бартълби, известният герой на Херман Мелвил. Предпочитам да не го правя, нали, за което Агамбен ще настоява. Предпочитам да не. Няма да отида. Няма да го направя. Няма. Вътре няма. В леността ли е това? Ами... Защото ние казахме все пак, че нали, тук има някаква воля. В това нещо, в казвайки не, тук има воля, тук има избор. Тук има някакво предвиждане, че искаш да направиш някаква промяна за себе си. Търсиш смисъл, нали, правиш някакъв съзнателен избор за неща. Докато нали, при леността нали, минахме през това, че по-скоро нали, ти стоиш и се разлагаш. Окей, аз приемам, че вероятно посоката е по-различна, но според мен, тъй като леността е много богата като феноменологически като опит, тя може би от страната на мързела се поддава на това нещо. Няма да го направя, бе, няма да отида на тая среща. Няма.
Няма да направя това. Ще си стоя, ще се разлагам. Имам правото да се разлагам. Имам правото. Това е моето тяло. Това е моята душа. Имам правото да, да не... Стояне, да ти напомня, гледам те, защото сега ми хрумна лазър, който това е силна идея. Нали? Ами ако не искам... Ако не искам, може ли ако... Лазър е стани, ми аз стани ще... Ако аз не искам... Ти стани. Имам един текст такъв, който да, се опитвам да покажа, че това е и той в административното право, но това е безумно на контекста, в който се пишем. Да, да, в крайна сметка ми ако лазър не искам, не. Да? И разбира се, обраства да, с всевъзможно отхвърляне на задължения, на всякакви повинности и в един момент човек какво му остава? Като съпротива. Но това според мен е такъв анархистичен мързел. Това не е леност, а това е точно престоен мързел, такъв, който е... Аз съм съгласен, че има не подобен протест. Нетаятелство по-скоро, в смисъл. Ами да, ама не е леност в висшия смисъл на думата. Някакси той може да е негативен висшия. Не е в богословския смисъл да, на думата. Това е малко по-така прагматизирана леност, нали, която нали, може да бъде утилитаризирана нали, през протеста, който съществува в нея. Добре, бе, представи си, ти имаш 10 срещи за деня. Mm-hmm. И просто си казваш, ми няма пък. Mm-hmm. И си стоиш вкъщи в леглото, цъкаш Netflix. Това е. Да, съгласен съм, че тук има избор. Съгласен съм, че има избор. Съгласен съм, че ти правиш нещо. Съгласен съм, че има алтернативно целеполагане. Mm-hmm. Независимо дали е съзнателно или несъзнателно. Но виж как едно такова движение може да преобърне и да унищожи един таймтейбъл. Един график, който иначе ти е начертан mm-hmm. и съответно да те освободи от всички от тези обективации, в които ти си поставен. На тая среща ти трябва да го играеш така лошото ченге, на следващата среща трябва да го играеш доброто ченге, mm-hmm. после имаш среща с шефовете, при това имаш mm-hmm. среща с служителите. Нали? И цялото това проиграване на тези обективации в един момент се разпада. Ти казваш няма пък, няма пък, няма пък. Разбира се, какво правиш? Вземаш си фалшив болничен. Естествено, хиляди хора. Вземаш си фалшив болничен. И ако някой ти го поиска, кажа, ето аз тук бях, ще ти напишат, както на адвокатката на Гешев и написа, че има дископатия нали, в това и това беше една от причините тя да скипне в това. Както я сега се сеща, ще ти напиша, че имаш дископатия. Защо дископатия? Защото това е, нали, предполага, че трябва да си легнал и обездвижен. Ама от тук, мисля, че в твой пример, отново да ти може да се провалиш в изпълнението на някакви задачи, които си поел като ангажимент, факт. Но го правиш волево. Тук казваш, че аз няма конкретно да го свърша това нещо. Мисля, че това е някакво важно разграничение. На пук играене. Ти го виждаш като играене на пук. Дали е на пук или защото просто казваш и ми да го духат. Нали? Смисъл, просто няма да отида днес, защото ми писна от тия бастуни. Няма да го направя. Обаче в мене нали, тлее примерно гняв или възмущение. Или такова. Има нещо, идва от някаква емоция, от някаква страст, където ти фащаш и имаш някаква воля да не направиш нещо. Докато това другото. Да, действие чрез бездействие. Да, точно така. Okay. Чрез отказ. Защото ти по този начин може да говориш и за някакви морални дименсии. Нали? Смисъл, когато говорим за леност, според мен няма морал. Нали? Защото ти не можеш да поемеш някакви ангажименти, нали? Които ти ангажименти могат да са свързани с това нещо да не изпълниш нещо, но не мога да поемеш ангажименти. Докато по този начин реално е пак някаква болезлияне. Още нещо, което може да разграничи тази леност от другата леност. Аз поставям акцента върху неправенето на нищо, върху това, което се нарича dolce far niente. Нали, сладко нищо неправене, което италианците нали, практикуват, и испанците и така нататък. Окей, може да го извадим от този малко патос, който аз му вложих пък да го духат, но самия факт, че ти не правиш нищо. И това може да е днеска, утре, в други ден. Нали? Това е нещо, което, нещо, което ми стои като една възможност за съпротива. Според мен има значение дали ти пука. Аз това исках да кажа, че реално нали, в леността не ти пука. Даже няма за какво. Даже пукането няма смисъл за теб. Ти не пукаш. Нали, в някаква степен даже. Не просто не ти пука, ти не пукаш. Докато когато нали, ти демонстративно отказваш да направиш нещо... Е, това е неподчинение. Или да. Ти пука за нещо, да, точно, или така, не да. Ти пука. Но и в двата случая пукаш. Да. Разбираш ли? Смисъл, има нещо, което пука в тебе. Тоест, има някакъв... Да, това е гняв обикновено. Да, може. Нещо може, е. Негодование. Може да е друг грях, да. Но във всички случаи има интрига. Докато в леността няма нищо. В леността е това. В някаква степен леността и смъртта си приличат много. В това отношение. Нали? Това е смърт на душата. Нали? Просто, макар и време. Нали? Имаш шанс да излезеш там, но пладнешкият демон това прави. Той те убива за известно време. Реално. Ти вече не съществуваш. Така че ако твоят протест е свързан с пукане, значи според мен няма леност. Но ако ти просто в един момент вече
си тотално така как да кажа, препълнен с някакви задължения и задачи, някакви неща, които се искват от тебе и ти просто изключваш. Нали, даже не да се починиш, ами просто губиш, което е много висока степен на протест. То няма е в него протест вече. Mm. Просто добре, аз ще се коригирам, защото да. Видях резон в думите ми. Да видим тогава социалния тип на онзи образ от 19 век, който може да се нарече фланьор, бухем, онзи, който не прави нищо, празноскитник, онзи, който съветския наказателен кодекс ще обвини като тунеядец. Да. Нали, Бродски е бил осъден за това, знаем прочутия съдебен процес, където съдията го пита какво работи, той казва, поет съм, и казвам, не, какво работиш, ми кажи сега. Какво работиш, ми кажи. Не, знам. Турист. Така че, ето виждате, в този случай нямаме такова негативно годование експлицитно, както аз малко пак патетично го поставих, но имаме въпреки това отказ да се влезе в логиката на консумеризма, покупко-продажбата на услуги, размяната, производството и така нататък. Имаме нищо неправене. Ама това да си най-уязвим за това. Е, сега си, нещо, ти какво правиш, оне дете си лежеше вкъщи? Ама помоли, мак да си спълне. Цъкаш си, какво беше? Netflix. Тоест, виждаш, тая инертност, ти казваш, че е протест, но тя всъщност е много добра среда за услуги. За услуги. Плащай си. Нали, смисъл, какво прави? Обикновено човек, като не отиде на работа, той наистина не е просто да изпадне в някаква абсолютна, да излезе, да се изключи. Ами той прави някакви глупости, за които си дава парите. Обикновено. Нали, това е индустрия на леността. Така е. Защото си инертен и си много подходящ. Така е. Да станеш маса. Факт. Нали? И особено на точка, този протест не е ефективен. А преди ми... да, но вижте, в контекста да кажем на живота на Бодлер, при който фланьора ще бъде много важна фигура. И самия Бодлер си играе ролята на някой, който стои настрани, нали, да. Който има някаква критична позиция към това, което му се случва. Тоест, разбира се, това са времена, в които по-можем да говорим за такъв тип съпротиви. Сега наистина сякаш като че ли щях да кажа, че той може да се занимава с жени. Защото любовта, нали, в този смисъл може да се види, тип донжуанизма, може да се види като такава работа, която е алтернативна работа на капитализма. Нали? Но и това не е така, защото това... И в контекст на 19 век, разбира се, препраща към проституцията, примерно, и някакви такива неща, които са пак форми на натрупване на капитал и на производство, а в днешно време препраща към порнография или изобщо към едно цялостно замиране на желанието. Ние скоро ще говорим за поход и ще видим, че всъщност съвременната поход е по-скоро поход на очите, но реално хората, знаем да припомня, пак ще чета оная статистика, за това, че всъщност хората правят много по-малко секс, отколкото... Няма секс, аз знаех, че няма секс. Отколкото идат месо. Бре, да, смисъл, тук като давате тия примери с ни пак потребителско поведение и така нататък. Не? Мисъл, хора гледат Netflix, скроват си Instagram или ходят по жени или whatever. Не, то в крайна сметка серия от тия неща, не, то отстрани със сигурност се изглежда притеснително. Не? Мисъл, хора се разлагат на някакви дивани, докато прецъкват Netflix и гледат прямо Black Mirror. Не? Но те пак го правят с цел. Мисля, пак хващат и го правят с... Еми да, защото някакъв допамин... Не, правят го да убият времето. Просто запад. Мисля, правят го да... Забележете понякога. Желанието да убия времето. Ами да. Не съм сигурен, защото тук има някакво обещание от тия неща. Обещание за това ще е интересно. Какво обещание има в Netflix и чил? Това ще е секси, това ще е whatever. Защото има нещо, което ти... очакваш да излечеш от там. Ти не си го пускаш за зомбираност. Да зомбираност. Казва се, че тези хора са зомбирани от екраните. Що не гледа тогава стената? Нали, има нещо в екраните, което е различно от стената. И това е обещание за някакъв интерес и за някаква естетика, която опада на хората. От там нататък вече какъв е ефекта, нали, когато те зациклят 4 часа да гледат за филми и така нататък, отива в леност, но принципно се започва от интерес. Между другото, това, което каза е интересно, ще се върна към инертността. Има изравняване, неутрализиране на преживяванията. Когато ти си атакуван от множество стимули, в един момент ти, разбира се, губиш чувствителност и се обезчувстваваш. Нормализираш, да. И затова можеш да гледаш Netflix 40 минути и да ти е интересно. Когато гледаш Netflix 5 часа,
Обаче, виждаш, че просто всъщност е буквално едни сменещи се картинки. Но аз пък трябва да ти кажа, че това от един момент насетне просто влиза в биологията ти. Там изобщо не играе волята. Нали, става дума за поведения, които са в някакъв смисъл базирани на неврофизиологични особености на нашето функциониране. Да. Като, например, за това, което говорим, за обезчувствяването, загубата на чувствителност. Нали? Но все пак аз си мисля, че в това желание да не правиш нищо, може да се намери някакъв... Искаш да го естетизираш. Не знам дали искам да го естетизирам, но може да се намери някакъв потенциал за съпротива. И ще ви препратя към нещо друго. Пол Лафарг, който, ако не мяш да помета, беше зет на Маркс, ама тук нашите читатели трябва да си... нашите зрители да си направят справка. Читатели трябва да си направят справка, защото не съм сигурен, но мисля, че Пол Лафарг все пак беше зет на Маркс. Има един памфлет, който се казва на Мързела. И Казимир Малевич, също отговаряйки му, пише един малък трактат във възхвала на Мързела. И всички тези писания са свързани с това, разбира се, когато комунизмът победи, особено при Лафарг, когато комунизмът победи, когато се установи новото общество, в което всички потребности ще бъдат задоволени, хората ще се отдадат на Мързела. Защото всъщност трудът е свързан с какво? С отчуждението. Да. А Мързелът не е свързан с отчуждението. То не е бил французин. Всичко седи при себе си. Да. Да. Точно това ще да ти кажа, нали, на някакси опитите ти да позитивираш леността. Сега това е по-скоро провокация, не е решение, разбира се. Какво правят всички тия хора в рая? Ето викаш ти, като комунизма победи. Не съществуват. Това леност ли е? Вечността и леността. Аз може би имам някакъв шанс да ги разгранича, но реално, нали, какво се случва в рая? Те хора, какво правят там? Нали, това как се различава от леността? Или това е някаква положителна, позитивна интерпретация? Нали? Нищо правене. Око не е видял, око не е чул, и човеко на сърце не е дошло какво ще стане в рая. Под ново небе и на нова земя. Фабрика за добро. Имаме цялостно и пълно притежаване на блажение и вечния живот. Има любов, нали, накрая остава но накрая остава любовта, защото, нали, от тях е най-силно, защото тя е онова, което остава. Това е състояние, в което... нещо? Нищо не правят. Ето, значи нищо правене, което не е леност. Което не е леност, да, точно така. Така, ето ти една положителна ДКК, как сестра, айде стига с дъщерите. Райския аналогът е състоянието на изпълненост. Да. Ама тя е изпълненост в Бога. Тя е изпълненост в Бога. Да, не случайно се казва в, това е много важен предлог. В Бога, т.е. в притежаването на вечния живот. Точно. И затова реално се оказва, че когато си извън Бога и си в Бога, направо нищо не правиш. Само че двете неща се оценяват по съвсем различен начин. Да. Само когато вървиш към Бога, леността има значение и правенето има смисъл. Защото не вървиш по пътя. Да, правенето няма смисъл. Да. Тоест труда, всичките тази работа няма смисъл в леността, няма смисъл в рая. Защото и двете неща са постигнали нищо правенето като някакво състояние. Единият случай обаче е много далеч от Бога, другия е в Бога. Ами така е, Христос казва, аз ще ви подготвя такива жилища, перефразирам по памет, разбира се, аз ще ви подготвя съм и такива жилища, дружба, които изобщо няма да знаете какви са. В дружба е социалистическия вариант, естествено. Да. Дружба, младост и така, това са едни лелеените райските обиталища, нали, в които живее развитото социалистическо общество. Те затова са дружба, надежда, младост, всичките те цъфтят. На Люлин не му е провървяло. Има значение пътя, който те отвежда към нищо неправенето. Защото, забележете, и това също го има, тук сме в позицията на мравката. Ние трупаме тук на земята, дори ако щете от протестантска гледна точка. Ние трупаме тук на земята. Зимъска, за да можем да... Само едем зимъската. Точно така. Точно така. Сме се набрали. Да. Мисля, че е време да отиваме към зимъска. Нападна ли та пладнешкия демон? Да. Но едно от нещата, които малко по-рано само повдигнах, съгласни ли си с това, че когато има леност, нали, не може да вирае морал? Мисля, че реално... Той и в вечността не може да вирае морал. И двете нищо правят. Докато вървиш по пътя, има смисъл от морал. Mm-hmm. В двете точки няма. За да не се обърнеш. Да. Mm-hmm. Но аз съм съгласен.
припомняйки всичко, което казахме за леността като разслабване на душата, всепоразяваща смърт и така нататък, разбира се, моралът, който предполага избор, активност, воля, предполага действие, естествено, някак си се оказва дезактивиран. Дезактивиран. Това е мъртвата точка, защото това е мозъчната смърт, нали, на морала. Да. В смисъл, там няма какво правиш. Тоест, това е толкова, нали, отсякъде. И там почва да излизат. Аз бих казал, добре, има дъщери, има по-голямата част, ето, то стана въпрос от останалите грехове с синове на леността. Нямаш какво правиш ми с жени, поход. Някога ми плюскам. Сега аз обаче ще провокирам Стоян, защото сега се сещам, разбира се, за един друг голям пример за леност, но не толкова за леност, колкото за нерешителност. Разбира се, това е образа на Хамлет. Защото един от основните моменти, не го споменахме, но той е много важен, е моментът с нерешителността на сърцето. Тоест, нерешителността да се действа. Невъзможността да се действа. Това е свързано с меланхолията, при Хамлет знаем. То е свързано обаче и с други особени състояния на модерния човек, в които той не може да вземе решение. Той стои между две алтернативи и не може да реши. Има една парализа, има една неутрализация, тук вече не просто на душата, има една неутрализация на морала и на моралните полюси. Неутрализация на всякакво отношение, което ти можеш да вземеш към една или друга морална регулация. Ти казваш, ами не знам това дали е добро или лошо. Нали, спомнете си всички тези абсурдни и нелепи лотабелтизми, когато започна войната с Украина. Нали, спомнете си цялата тази идея, включително и походите за мир и за неутралитет. Те още продължават. Те още продължават. Когато става дума да се вземе отношение именно към един такъв чудовищен конфликт, на който сме свидетели в наше време. Какво значи поход за неутралитет? Това е означава чудесна референция. Да вдигнеш, това означава да дигнеш ръце. Не е ли това леност на сърцето? Това искам да питам, как го възприемаш ти с леността? Аз го възприемам като нерешителност да се действа морално. И това е леност. И това за мен е леност на сърцето, да. Дезактивиране на моралната воля, на моралното сетиво. Това е. Ще те върна към теорията за нравственото чувство. Това е потушаване, заглушаване на моралното сетиво. Ти виждаш нещо, което се случва. Спомнете си една от нашумелите метафори. Мисля, че Калин Янакиев я въведе в употреба. Според мен удачна метафора. Затова ти да виждаш жена, която изнасилват пред тебе, и ти да се обърнеш и да отиеш на другата, страна. Това не е скатаване, обаче. Това е поход към неутралността. Това е поход към неутралността. Точно така. Това не е ли потискане на моралното сетиво, на моралното чувство? Защото какво трябва? Трябва да ни стане отвратително, трябва да ни стане гадно. Ми няма да ми стане гадно. Ще се обърна на другата страна. Това до някъде е въпрос на релативизма. Нали, защото то убива етиката. Нали, със сигурност някой смята. Не етиката, а морала. Точно така. Защото етиките могат да живеят някаква доза релативизъм, но всъщност, когато говорим за морал, който минава през това, тук е отвращение малко чувството, през което минава, то наистина е чувство. Аз също съм на Дейвид Хюм, по-скоро голям фен, отколкото на Кант. Нали? Това е чувство и въображение, в крайна сметка, нравствено чувство. Така че аз съм убеден, нали, че в крайна. Нали, може да го потушиш. Наистина. Не мога да го изрежеш, но мога да го потушиш по някакъв начин. И ако го потушиш, нали, ти наистина губиш способността си да извършиш някакви морални съждения, но все още са възможни определени етики. Тоест, релативизма... Възможни са етики, извиня, че те прекъсвам от типа на Айхмановата етика, който ще твърди, че е следвал волята на фюрера, защото тя е била закон, се позове на Кант и така нататък. И той ще казва, забележете цинизма на цялото това нещо, което, нали, е свидетелство за неговата неспособност да мисли, както Хана Аренд ще каже. Той ще каже, ама не, аз нямам нищо против евреите, аз просто си върших работата. Аз никога нищо не съм направил на нито един еврей. Или философията на предаността. Но както е, да, действително. Да, смятам, че морала не може да, но етики могат да оцелеят в рамките на релативни пространства, в които, нали, не знаем кое е правилно. А как мислиш, има ли отношение към леността? Има ли отношение към леността това? Тази нерешителност на сърцето? Да тръгнем от Хамлет, нали, който не може да отмъсти, окей, оставяме на страна. Но в този случай, тая неутрализация, тя леност ли е за вас? За мен не. В смисъл, за мен това е по-скоро някакво скотство. Нали, това е... Скотство? Ами добитъчност, това е добитийност. Да. Това е където стоиш като лъва и така стоиш лъва. Да, това е нещо такова за... Нагрухал си се и не знаеш какво да правиш с
с саваната. С душата. Нали? Не, той, той, той без това. Как да се прикриеш, как да, такова, как, да, как да избягаш от това нещо, как, нали, да, да, да не се вкараш в някакъв филм и така нататък. Mm-hmm. Това е някакво сходство. Окей, това е опортюнизъм, да, съгласен съм, че. Защото пак те взимат решение. То смисъл, неутралитет е нещото, което в крайна сметка е резултат от някакво решение. Пак е, тоест, пак е резултат. Те искат, те на... Пак отиват и казват, да, ще направя искат... поход, само ама и само да... Ама те отказват да вземат решение. Да. Добре, в този случай да, за похода да... Но в случая, в който ти отказваш да вземеш решение... Пак е решение. Мисля, когато откажеш да вземеш решение... Когато отказваш решение, когато не можеш да когато вземеш решение. Когато не можеш, окей. Тогава не е решение. Добре. Така е, да. Окей. Но в този да, случай, по-добре. Където ти декларираш... Корекция. За неутралитет. Да. Е, ти си взел позиция. Да, твоята да. Позиция е, че да. Ние трябва е, не случайно, да се, за, против и да се прикрием. Добре, аз мисля, че стана ясно, коригирам се съвсем основателно, как го казахте, става дума за случая на въздържал се. В случая на, ами аз не мога да реша. Аз не знам. Ето за това става дума. Ами аз не знам кой е прав. Ми аз да, не знам, да, украинците ли са прави, украинците ли са прави, руснаците, ми как всеки има гледна точка, релативизъм, окей, нали, аз не участвам. Ами според мен има потенциал, защото той не е чиста леност, т.е. има някаква динамика, нали, за разлика от леността, която е равна, нали, тук има някаква, има някакъв конфликт и този конфликт е морално значим. Т.е. ако ти все още не си решил и не можеш да решиш, ти си в морална ситуация, според мен, ако, но зависи колко я поддържаш. Ако в един момент почваш да я курираш тази своя нерешителност и я превръщаш в, нали, последователна позиция, която вземаш, тогава вече почваш да умъртвяваш душата си, тя почва да я губиш. В началото, според мен, този конфликт, аз съм изпадал много често в това, нали, затова морализаторството не е добра етика. Нали, е, нали, има ситуации, в които аз не знам наистина кое е добро. Това е, нали, типичните етически дилеми. Нали, там не мога да реша. Това е нормално. Детето А или детето Б ще дадеш? Точно така. А еленост ли е това? Аз съм тотално задръстен в моралния си избор. Аз не мога да го мина това тест. Нали, и това не е лен. Но ако аз почна, нали, тук убират някакви деца, аз почна да кажа, то не може, тази, сега някой ще умре. Сега, тук, ако почвам да това, курирам това, нали, да. Да, да го възпитавам като някакъв начин на живот, или като начин на съществуване, защото не е някакъв живот, тогава може да върви към леност. Но ми се струва, че ситуация, в която аз не мога, тя, не мога да взема решение просто, но наистина не мога да го взема, е силно интензивно етическа ситуация. В смисъл, това са едни от най-силните ситуации. Аз съм напълно, напълно съгласен и не това визирах. Да. Защото при етическите дилеми имаме страст, имаме драма, имаме равност, абсолютно равност на възможностите. Имаме ситуация на такова цук-цванк, нали, къвто и ход да направиш, се ще загубиш изобщо. Но това са друг тип ситуации. Аз говорих за тази тип ситуации. Ма пак не можеш да вземеш решение. Докато при тебе малко трябва да го... Да, говорих за тези, за този тип ситуации, в които има целенасочено потушаване на това нравствено чувство. Защото когато ти си в етическа дилема и когато не знаеш кое дете да дадеш, момченцето или момиченцето, като в концлагер, избора на Софи, да. Това е едно. Докато тогава, когато ти казваш, както ти даде пример, ами те умират деца, ама вие що не говорите за децата в Африка? Що не говорите за децата в Африка, където и те умират там, а тук сте се затковали. За това говоря. Да, това е вече дезангажиране към точно ситуацията. Така. Нали, ти вече не се ангажираш. Да. Нали, ти не че не мога да правиш избора, може би е трудно или по някакви причини, наистина не искаш и в един момент това твое нежелание го превръщаш в невъзможност. Да. Нали, чрез дезангажиране и куриране на този липсващ интерес, нали, в продължаващата това морална ситуация. Куриране ли? Или съответно някакво активен безинтерес? Грижа за незаинтересоваността ти. Ти се грижиш за това да не си заинтересован. Ага, това имаш и под куриране. Да. Ти се грижи, внимава, подреждаш си живота така, че да си незаинтересован. А какво значи интерес? Да си сред. Интерес, нали? Ти си между другите, вече някой път да говоря. Нали, ти вече не си сред тях. Не те интересува. Нали? И това е точно леността, за която говорихме, че идиот. Ти ставаш монах, нали, в някакъв. Да, от тези дето монах, деца с нападнати, деца сами в килиите си. Точно така. Нали, вече не си сред другите, защото ако си сред, вече имаш интерес. Това те ангажира към ситуация, дори да не можеш да вземеш решение, ти гориш в етически огън, нали, на тая невъзможност. Ти си ангажиран, нали, ти си морален субект. Докато в момента, в който успееш да изработиш тази своя неутралност, нали, и неангажираност и успяваш да я поддържаш, ти вече значи, си в друг свят. Аз съм съгласен. В този смисъл леността е враг, разбира се, тя е чудовищен враг и на политиката, и на етиката, и на морала. Тя е чудовищен враг и на идеята за общо благо,
и на идеята за човешки права. Защото, ако кажем, античната политика е политиката на общото благо, модерната политика е политиката на човешките права, и двете предполагат силен ангажимент, от една страна мен към общността, от друга страна мен към другия, отношенията между нашите свободи, права и задължения и така нататък. Точно обратното е онова, което ни дава леността. Това е опитът на дезангажиране. И не случайно, любимата ми дъщеря е Pusillanimitas, която е младичка. Това е дъщерята на малодушието. Малолетна е. Да използваме това мало в случая. Да. Тя е малодушието. Да. Нали, моралният, този, моралната дезангажимент, който ти, който ти имаш. Е, това ако не е леност, аз не знам какво е леност. Дъщеря на леност. Да. Да, добре. Това между другото беше много силен финал. Както никога. Смисъл, обикновено отиваме надолу. Да, е, има време. Се може ли да кажа нещо, за да го разваля? Да препратя все пак нашите слушатели, наклонена черта зрители, наклонена черта читатели, към нашия епизод. Ама наляво наклонена ли, надясно наклонена? Къде си избереш? Okay. Може, ако е на двете посоки, удвоява шансовете за прекарване на хубава петъчна вечер. Както така. Да препратя нашите слушатели към епизода за скуката, да. Защото всъщност леността, ние за това не говорихме, защото вече сме говорили, сме се изказали по този въпрос. То няма повече. Така че да ги препратим към епизода за скуката, защото наистина има много силна връзка между леността и постепенно тя ще се трансформира в опит за меланхолия, опит за енюи, сплин, скука, отекчение, бордом и така нататък. Тези неща сме ги говорили в епизода за скуката. Браво, Валя, много добра препратка. Това е нещо, което ние никога не правим. А, трябва. Да, това е хубава референция. Да. Ами, добре, след като нахранихме хората, които правят протести за неутралитет, мисля, че е перфектният момент да приключим за днес. Също така, отново апелирам, ако имате желание съответно да им предложите теми или идеи, по които може да говорим допълнително по подкастите, които вече сме записали, можете да го направите както в нашия Facebook, така и в нашия Discord канал, ако сте наш патрон. Ако пък искате да ни подкрепите, можете да го направите на racio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.